Всем привет! Сега, днеска реших да снимам едно клипче, понеже нямаше какво да снимам. Всичко около мен е една ежедневие, скучно. Сега ще направим едно още по-скучно видео и то се казва как да си направим стоп патрон 12 калибър. Така, тук съм намерил едни топчета, каучукови, всъщност те са гумени. И мисля, че за целта са много подходящи. По принцип са 17 мм, 17,2 мм. И мисля, че за нашата цел ще са добри. Не съм правил до сега такива патрони. На кой ли ще ги тествам? Ще намериме. На жената. Сега ще видим как ще стане с завалцовка. По принцип, виждал съм такива оригинални. Мисля, че не се слагаха на подкапачки, ами направо се завалцоваха така на половината, но сега ще видим. Понеже нямам гилзи, които да не са изтънени, а тези тук са шлифовани и са пригодени за сгъване тип звезда, само че аз нямам такава машинка за тип звезда, имам за машинка за завалцоване в момента. И за тази цел трябва да ги подрежем на 70 мм. Тези са гилзи на 76. Да. И като ги хванем точно 5 мм, точно ще отпадне тази фаска. За тази цел аз по принцип го правя малко по-български. На 70 мм ето така леко си ги отбелязвам външно с шублера и след това с едно макетно ножче внимателно си ги подравнявам. Идеята е да отпадне самата фаска. Ако така завалцоваме, аз съм пробвал, получава се кръг с две или три прегъвания, което не е добре, не е хубаво. Сега е така, под определен ъгъл на светлината се вижда горе-долу. Не, вижда се даже перфектно, не горе-долу. И много внимателно се стараем да го подравним на 70 мм гилзата. Аз съм виждал в тубата едни руски машинки, такива, които подрезват гилзи. Ама ние тук в БГ-то май нямаме такива неща. Само руснаците имат такива. Така, подравнихме го много добре. Точно 70 мм. Стана супер. Сега, ще ми се да видя какъв грамаж са тези топчета. Не съм ги мерил до сега. Това ще го направим така по-лесно. Си тарираме това. 3,6 грама. 3,6 грама, но ще сложим и една или две тапи. Ние барута ще ни е много малко. И трябва да повдигнем топчета нагоре. Да кажем 2 тапи. И става 8 грама.
8 грама. Така. Набързо ще си го сметнем колко трябва да сложим барут. Забравих да кажа, гилзата е капсулована. Така че слагаме. Сега, аз по принцип тези тапички си ги правя по един начин, понеже е така, като я сложа, много хлабаво влиза, направо си пада и тук е така малко ги разширявам в долния край, където ще притиска барута, да може да легне плътно. Това е много хубава пластмаса. Мисъл, качествени са тези. Някакви италиански. Но ми харесват. Смисъл, добре се работи с тях. Ето сега, в момента влизат доста плътно гилзата. Само че преди това, ето тук забравих, ще слагаме още една тапа, понеже има един горен ръб, ще го направим равен. Ще го направим така равно. Може другата тапа да лежи права върху тази. Така. Тази си е толкова плътно, че чак въздуха не може да излезне. Тук един руснак го беше прил с един конец. Гледай, това е толкова плътно. Ще се науча да ги правя аз тия патрони. Сега се порежа тук. Идеално. Това другата тапа не е нужно да я разтваряме така, защото нас си трябва барута да уплътни. Мисля, че е добре. Сега другата тапа, като сложим, трябва да видим топчето. Сега, понеже това ще лежи долу, трябва да е равно. Тук пак си го правим така да е равно. А горната страна няма да я правим равна, защото самото топче ще лежи тук. Но да видим, като сложим топчето, пак идва ниско. Това е топчето да е горе-долу, малко се показва. Даже да е наравно и като го завалцовам, да се покаже малко. Затова тук ще сложим едно парче тапа. Само да премерим горе-долу колко трябва да изрежа. Значи от топчето в момента до горната страна не мога да измеря като хората. 6 мм го кажем. 6 мм. Значи за да отиде до горната страна трябва да държим 6 мм от тапата.
Е така. Направо си го маркираме така тук. И си режем 6 мм от тапата. Така. Сега мисля да сложа тапа и след това това. Така да има малко симетрия. Тапичката. Сега слагам другата тапа и топчето. И сега като завалцоваме, трябва да дойде точно. Сега се показва малко, даже перфектно. И сега трябва да завалцоваме, защото пак казвам, това го правя за първи път. Правим си едно пробно специално за вас. То стана точно като фабрично. Точно така трябва да стане. Точно така трябва да стане. Нито мърда, нито играе. Точно така трябва да стане. Повече добре. Сега остава да го тестваме на някой. И това ще бъде за нещо скучно видео, кратко. Ето какви са тия топчета? Тия топчета са анални. Заведе си ги. Заведе си ги. Ще ги заварям с пушката после. Това беше добро. За финал.